дошли в Силифор на този най-хубав летен празник Еньов ден. Рано станахме, билки набрахме, венци направихме, спазихме цялата традиция. Според народните вярвания, Еньов ден се чества винаги на 24 юни. Вярва се, че билките имат най-голяма лечебна сила, затова се берат в нощта срещу Еньов ден. Вярва се още, че при изгряване на слънцето, ако погледнете сянката си и я видите цяла, значи следващата година ще бъдете много здрави и няма да имате никакви проблеми. Ако не видите главата си, внимавайте и много се грижете за себе си. Билките са вълшебно нещо. Нощта срещу Еньов ден също. Вярва се, че небето се разтваря и тогава стават чудеса. Този обичай носи корените си още от древните траки, а нашата източно-православна църква празнува рождението на Йоан Кръстител. В различните области на България този празник има и различни имена. Тук при нас, в Велико Търново и Великотърновска област, празника се нарича още Иван Билюбер. Днес имен ден и всички, които носят имена на билки и дървета. Билките нужда. Сварете вода, потопете ги за малко и се облейте в нея. Днес магическа сила има и водата. При абсолютно мълчание се налива от сладък извор така наречената мълчана вода. Пускат се китки, покрива се с кърпа в менче, така престоява цялата нощ, 23 срещу 24, а на сутринта се гадае за здраве, любов и берекет. Еньов ден, както Нова година, както Гергьов ден, всякакви магиосничества се сбъдват. Затова внимавайте мислите ви да бъдат добри, за да се връща и доброто към вас. Има и един много хубав обичай, който се прави само в Елхово. Обичай се нарича Еньова буля. Прави се само от млади момичета. Избира се едно малко момиче, 5-6 годишно. Обличат го в бяла българска риза, червено елече и на главата му слагат червено було. Другите момичета го понасят на ramена, обикалят цялото село и пеят песни на всеки кръстопът за здраве и благополучие. Но какво по-хубаво от това? Всички ние да се върнем към прекрасната си природа, да се обърнем към нашите билки, които за нас са повече от злато. Няма да казвам, не съм специалист, но всички вие знаете колко лечебни са ни билките, колко хубави кремове, лосьони, всичко каквото се сетите и в това прекрасната ни украса. Тя не трябва да остане само украса. Вземете си от тези билки, отнесете ги вкъщи, нека да присъстват цяла година с вас. И още нещо, тук при нас, разпиляни по много красивите места на Ксилифор, са нашите млади приятели и техните преподаватели от колеж Аркос. Те днес имат празник. Избрали са го на много хубав ден. И за това след малко аз ще отида и ще й подаря от наше име ето този хубав венец. Да са здрави
и да се справят с всичко. А сега каня всички на хорото.
беше и нарежда войска загинала на Софийско равно поле, паднал и загинал последния български цар, цар Иван Шишмана. Мъртвиното ми, каквото се падне. Айде, първи обратно сега. Няма да гледай. Ей, сега да се обикали. Айде го обърни. Айде. Айде. Супер става. Каквото ми запомня, лайка, ето я, на меня лайка. Какво мангет? Много е полезен. Много полезен. Пада билка ли? Как действа тя, как се бере, как се ползва? Ме шипва. И да си я ползва. Мъртвиното ми, каквото се падне.